Здравейте, хора! Аз съм Елена. Елена Кирова Атанасова. Днеска ще играем на Subway Surfers. Само да... Играчът, който ще играе тази игра е Slide XX. Извинете, не е така, а е Slide Try XX. Просто не мога да го кажа. Взехме Амира, Джаро и Зури. Зури е най-интересната. И днес ще играем с Зури. Зури ще изберем някакъв хубав сърф. Точно така. Как телефона и по... Сега ще започнем първо с малко... така. Как да го кажа? Тапкане? Какво тъпкане, бе? Искам да се потапкам. With Zuri is so cool. She's so cool. Стефан, вместо да говориш на английски, говори на български. Добре, да казах, че Зури е много яка. Мисля да използваш да бягаш с нея. Много е добра. А какво ще стане, като спечелиш думата бай? Чест? Може би. Какво ще вземем? Ще вземеш... Ще вземеш, значи ще вземеш... Значи ще вземеш несериозна кутия. Несериозна кутия? Виж, какви са лилави. Готино. Тя от Кения. После Не ги изговориш правилно. Купуй, бе, мазници. Купуй. 2 hours later. да преведа 24 часа по-късно. Ние спечелихме Daily Challenge, хора. Може би трябва да направим малко бързо. Да. Как позна? Защото включи това и съседих за това. Имаш вече към 100 и нещо. За да... Сега, так. Зури so cool да зове. Знаеш, че може да смесиш герой. Гледах един влогър, който смеси Зури с Трики и стана много... И Трики приличаше малко на циганка. Наистина беше цялата черна ястата. И говори. Не, тази беше светла косата. И все едно беше с забратка. Ще ти мина рекорда. Толкова е слаб. Ами защото не играем много. Абонирайте се за канала и ако искате да спрете клипчето, абонирайте се за канала и ще получите... Нищо няма да получите, просто се абонирайте за канала и давайте лайкчета нагоре. Не, ще получите нов клип от Slide XX. Браво, най-накрая го изговори правилно. Ти като американците, те не да казват yes, те казват yeah. Все едно аз да те питам are you cool и ти казваш готино yeah, I'm cool. Yeah, I'm cool. Сега започваме. Там няма смисъл. Както и да е, абонирайте се за канала и пишете под коментарите и давайте лайчи нагоре.
И също, ако го направите, ще получите ново видео от Swipe Right XX. Браво! За втори път го каза. Правилно. Аз мога да го кажа 9 пъти правилно. Даже и повече. 20? Повече. 300? Да. Swipe Right XX. Да! Как го каза сега? Как го каза, бе, а? Swipe Right XX. Swipe Right XX. Евекс, казах. Не, бе. Swipe Right XX. Чакай, като прибавиш още едно X, остава. Swipe Right XX. Чакай ли думата? Как се образува? Думата е кекс. И това беше от нас. Абонирайте за канала и давайте лайче нагоре. И не спирайте да гледате видеята.